Продължаваме напред с живеещия в Англия български писател Ангел Хаджи Попгеоргиев, който беше за малко в България около издаването на новата си книга "Божествена трагедия". Тази книга е една препратка към политическия елит, който се мисли за божествен и смята, че няма възмездие. Няма прошка. Възмездие има абсолютно за всеки. Аз се прекланям пред таланта на Данте, защото неговия ад, той е написан в терцини, това е поезия. Аз това нещо не мога, колкото и да се напълвам, не мога да го направя така, както го е направил той. Той е гений за мен. Има пародиране на, как да кажа, на самата идея за ад. Защото моите герои тук, самия Данте дори, убеждава лиричния герой, че няма ад за хората. Има ад за боговете, но за хората няма. За хората ада е тук, сега, на земята. Това е мястото, където ние изкупуваме греховете си. Няма такъв да навесят за езиците или да нагорят или какво ли не е там. И самия Данте вече след 700 години, той е преминал много сериозна еволюция в другите нива. Той каза така: аз тогава написах ад под давлението на църквата и на моята вяра в християнската религия. Две от книгите ми са преведени на 6 езика. И всичко това е благодарение на прословутия интелект, от който целият свят се вълнува и се плаши. Аз не виждам нищо страшно. Смятам, че той е един слуга, работник. И ако хората са запознати с петия закон на роботиката, не бива да се притеснява, защото той гласи, че робота, както той интелектът е един робот. Робота няма никаква възможност да върви срещу своя създател. Интелектът е тъп. Той е една търсачка, която търси, намира и изглобява. Той не е творец. Творец е този, който работи с него. Аз се чувствам творец, както пише книгите си, когато работя с изкуствен интелект. Това е страхотен творчески процес, който ме обогатява, ме учи. Постоянно ме учи на различни нови неща, защото там има едни тънкости. Ако не ги знаеш, не можеш да се справиш. Как да се подаде командата, на какъв език да се подаде командата дори. Много е интересно и, как да кажа, и дори забавно. Теми има, просто човек трябва да е малко по-креативен и да бяга от клишетата, да бяга от стандарта. Аз се радвам, че съм успял тук-таме поне да го направя, ако не е изцяло. И бих пожелал на бъдещите автори точно това да правят. Хем да се учат от старите класици и същевременно да добавят новаторство, иновация, да може да е актуално, да може да е модерно, не ми харесва тази дума, но нещо такова. Да може да е читаемо и да се харесва на читателя.